той е в добрия случай неадекватен. Ама как на 130 трупа и на стотици ранени в Париж ти да съзреш атака срещу сайта на Централната избирателна комисия и хибер или там хибридна война? Нали, това е нещо, с което той ще остане в историята. И колкото по-бързо остане в историята, толкова по-добре. Аз като кажа, че е неадекватен, го хваля. Лаская го. Само, че когато държавният ни глава се явява контузен пощенски гълъб или пощенска кутия без дъно, която ходи да обяснява наляво и надясно кой какво къде му казал от своя име, но за наша сметка, на българските граждани сметка, резултата ще е този. Едните ще ни заобикалят, другите ще се гаврат, третите просто ще ни подминават, няма да ни обръщат внимание.